Понеже си имаме ето такова устройство, което има и камера, която съм сложил и тук отпред. Само че тук минава въздух, а микрофона е тук отдолу. И при висока скорост в очи. А сега решение. Ето и решението. Силно ще намаля вятъра, ако ли не, тук ще залепим парченце плат.